Здравейте и добре дошли в днешното видео, в което ще взема с мен на зала, ще правим гръбче и да, ще видим какво друго. Всъщност, апдейт. Аз вече бях на зала. Да, сега ще видите и се надявам това клипче да ви хареса.
Иначе, как мина на залата? Ами, предишните дни много се чудех да отида в нова зала. Търсех. Никога не ми допадна, често казвам. Много съм свикнала на моята и си викам, ще видя, може би по-нататък. Да, пак взех карта за там. Вчера правих крака, не си справих гръбче. Да, ще видите. Сега може би ще направя нещо за хапване и ще ви покажа какво е. Ще измислим нещо. Защо всъщност искам да намеря, може би, нова зала? Моята не е много пълна. Аз сега отидох към 12:30, един без малко. И нямаше толкова много хора, заради това и успях да снимам пълно спокойствие, но някои хора си мислят, че може да пускат коментари с това момичета, ще ме разберат, които ходят сами, примерно на зала. Аз, ако може как ще ходя с приятеля си, нон-стоп. Да, просто някакви големи мъже, които пускат прекрасните коментари, просто не е нужно. Няма нужда. Това, че са пуснали някаква музика и се чувствате на тази музика, въобще не ви дава правото да казвате каквото и да е. Така да е. И да, просто е доста, защото когато съм с приятеля, примерно, никога не се е случва и няма и да се случи някой да каже каквото и да е. Дали ще снимаме, дали какво, нищо, но не. Да, както и да е, много се ядосах. Наистина много и нямах търпение да се тръгна на залата. Тренировката беше хубава, да, но както да е нещо хубаво, което мога да ви разкажа, едно момиче беше с жълчка с пантонки, аз така гледах, защото беше много сладка. И тя по едно време дойде при мен и ми каза, извинявай, имаш много хубави татуировки, това, нали, приятна тренировка. И не ми става супер приятно, просто да, не са много ме усмихна тя. Беше много сладка. Ако гледаш това клипче, много ти благодаря, много те прегръщам и целувам. Да, такива хора трябва да има, такива момичета. Girls, много обичам. Да, тя беше супер сладка там. Добре, как да е, това е много хубава част от залата, което се случи и компенсира всичко друго, така че да. Сега да ходим да хапнем нещо. И ето това е крайният резултат. Така, вече сме на следващия ден, но понеже клипът беше доста кратък, реших, че го довърша с една рецепта, която ми излезе в Reels. Хелчи рецепта се повече. Сега ще видите. Добре, както знаете, при нас всичко е на око. Направо ще слагам тук нещата. Пише една чаша извара. Мисля, че моята е точно. Така, добавяме. Пише 2 лъжички кремов сироп. Не знам, аз наистина не харесвам кремов сироп, обаче всички рецепти използват него. И нали казват, ако искаш, може мед. Той в тази рецепта казаха, ако искаме да заменим кленовия сироп с мед, но видях, че има, към айде. Ще го тестваме. Ще сложа тук половината пакет, че мисля, че има в него. С вкусна бисквитка е. Даже не знам защо съм го купила аз. Нито пия протеин направих, нито нищо. Може би пак за някаква такава рецепта. Това мисля, че е предостатъчно една голяма лъжица. Толкова стига. Сега ще прибавя чали. Опси. Чекайте.
чаша и половина брашно. Използвам много обикновено, тъй като аз бадемово, царевично вкъщи нямам. Да, използваме това, с което разполагаме. Това ще го дръпна с него. И отново ще стане леко цапаница, но няма проблем. Така, аз довърших тази рецепта и това беше най-големия фейл. Просто всичко стана супер сухо, не дейте да слагате толкова брашно като цяло, даже май не дейте да слагате. Стана изключително сухо, полепно. Не успях да го разбия, просто аз го мачках. Разпих шоколада с кокосово масло и станаха повечето пръжат на Ферерото в момента, Фереро шердеца. Не съм ги тествала. Той, докато снимам цялата къща, реши, че ще се прибере в къщи. Да, както и да е. Оставяйки в хладилника, ще ви кажа после дали сте получили. И да, може би не си струва тази рецепта. Голяма маценица стана. Но ако са вкусни, ще ви кажа. Иначе, това, което днес тръгвах да говоря, че Еуфория сезон 3 и сега просто го гледках. И да, и днес ми излизаха едити, си припомних, че беше интересен. Да, може да го чека. И също така, нали стана голяма кочна, обаче правих всичко. Някакси не се чувствах натоварена, след като стана кочинката и трябваше да правим. И всеки път, щом примерно чистя, аз много често обичам да се правим в стаята, да чистя вкъщи, каквото и да е, или у приятел, като съм, просто много ме успокоява. И аз наистина май съм създадена да бъда housewife. Просто на мен наистина ми дайте да готвя неща, които обичам. Или пък някакви нови рецептички да пробвам, да чистя. Всичко, цялата къща мога да изчистя така за един ден, ще ми е супер приятно и спокойно. И да си обичам моя мъж. Ето. Аз обичам да готвя за хората, които обичам. И примерно, когато се живеем с приятеля ми, много беше приятно просто да ми излезе някоя рецептичка, или аз имам толкова много запазни рецепти. Да, и да ги направя най-спочвата е банановия хляб, ихо. Да, просто много ме успокоява и... постоянно си взимам, виждате. Съжалявам. Да, просто много ме успокоява и като знам, че за него, примерно, или пък като се виждам и много обичам да му правя някакви нещица. Да, трябва да пробвам нови рецептички, защото правя последък всеки същия. Да, ще видя. Ами, май това беше за днескашните клипчета. Сега е събота, часа е 1. Кога стана 1, не знам. Да, това беше. Надявам се клипа да ви е харесал, да сте научили нещичко и да ви е бил интересен. Можете да харесате, да коментирате. Каквото пожелате, коментирайте. Така ще се видим скоро отново. Чао, чао!